като бригада, за нас като военнослужащи. И разбира се, бъдете здрави, отличници в учението, преуспели хора в живота, винаги са добре дошли. Признавам си, няма да мога да ви запомня всичките, но вие със сигурност сме да, така че където и да се видим, чувствайте свободни да дойдете да ми се обадите. Господин генерал, аз бях там и там и там, ще се сетя да се видим. Ако има въпроси, питайте, ако ли не, нашите военнослужащи и главните сержанти, до мен е главният сержант на бригадата старшина Владимир Зелянов, цялата организация на неговите плещи и на колегите по батальони. По пътя ще разберете какво значи сержант на бригада и на батальон. И разбира се на нашите достойни военнослужащи, които са тук на учебните места, с готовност да отговорят на всеки един ваш въпрос. Пожелавам ви хубав ден. За нас е празник, дано и за вас да бъде такъв. Бъдете живи и здрави!